Извинявам се за гласа ми, в момента съм малко болен и се чува. Обзето това е експеримент. Искам да документирам всеки един ден от живота си в рамките на една година и да видя просто как се развият нещата. И да, това е ден едно. Сега измих се зъбите и тъй като не знам колегата дали днеска е с колата или не. Ако е с колата идвам, аз има, ако не вървя до паркинга. Ще изчакам до към 6:30, ако не ми отговори, ще тръгна пеш от нас. Сега е 6:30 нещо и излезах преди малко от нас. Отивам за закуски, да взема на мене и на колегата нещо, че работата не е лека. Леко още не съм се разсънил, се усещам малко в очите, но освен това съм добре. Легнах се вчера рано, да мога да стана днеска рано. Чувствам се добре, по-добре от повечето сутрини по това време. Сега съм в буса, допреди малко си хапвах закуската. Сега спи на аерянчето и чакам колегата да дойде, за да тръгваме към базата. Добре се чувствам, макар че съм станал толкова рано. Сега сме на курс. Вече бая сме освободили камиона, за да празни работи. Сега останаха тия паленца. На мен вече с нищо не ми се занимава, искам да се прибирам. Обзето този ден не беше кой знае колко, курса беше среден и обзето е доста скучен ден, но все пак знам, че ще има и по-интересни, просто днеска се оказа скучен ден. Не е ли интересно как просто когато един 20 годишен и един 33 годишен мъж се съберат, стават и такива прости. Така влизаме в обекта и с малко ще видите, че и колегата яко напъна камиона. И беше просто забавно, няма да лъжа и тук се вижда. И това просто ме кара да се забавлявам толкова с работата си, че когато съм с колегата, ние сме на един акъл, което е яко. Така, сега съм в нас и след малко ще чистим тавана, но тъй като имам малко време, ще си подредя и смета стаята, защото пак е малко леща. И след това се качваме на тавана, там вече няма да снимам. И след това имам тук с фотоапарата да направя малко снимки на лаптопа. Този Windows-а, защото ще гледам да го продавам. И да. И с това ви казвам много ви благодаря, че гледахте клипа. Самия ден беше скучен, почти на мен нищо не правих освен на работа. Но все пак много се радвам, че сте стигнали до тук и до утре.